Ориз – капково напояване в България. Днес заливането на площите с ориз е преобладаваща световна практика. Въпреки това се увеличава и разпространението на модерните системи за напояване, с които се постига устойчива рентабилност. Надрената от Netafim система за напояване е разположена на площ от 150 декара с ориз в пловдивското село Калековец. Най-обикновени хибриди са засети, но целта е да се провери дали такъв тип напояване е икономически ефективно. Експериментът е на Димитър Танасов, представител на Netafim за България. Начинът на напояване тук е с подземно капково напояване. Капкообразователите са специални, антисифон, антидренаж. Те са специално произведени за подземно капково напояване. По този начин водата, която пестим, е около 10 до 12 пъти от стандартния начин на напояване. Още ни преимущества има този начин на отглеждане. Няма образуване на метан. Основната част от метана, който се отделя в атмосферата, е от оризища. Тук нямаме такова и абсорбцията, усвояването на арсен, за разлика от стандартните оризища, тук е минимално. Почти няма наслагване на арсен в крайния продукт. Модерното напояване увеличава добивите и качеството на продукцията, минимизира разходите и негативните въздействия върху околната среда. Оризопроизводството генерира огромни количества метан, основен виновник за увеличаване на озоновата дупка. При нас това го няма. Не е блато. Това е обикновено поле. Напояването става автоматично. В полетата имаме заложени сензори с почвена влажност. Всеки ден напояваме ориза. При всяка една поливка контролираме водата, която отива. И след около 6 часа виждаме обратната информация, която ни дават вече сензорите. По този начин пак разбираме дали е достатъчно напоен или не. Ако не е, следващия ден добавяме малко повече вода или съответно намаляваме малко водата, която подаваме. Това зависи от основно от физиологичната степен на развитие на растенията и от атмосферните условия. Предполагаме, че резултатите на това поле няма да са по-лоши от другите резултати, които са при стандартно отглеждане на ориз. Впечатляваща е иновативната система за капково напояване с контролер за управление на процесите и телефон с мобилно приложение за следене на показателите на полето. Навлизането на дигитализацията в селското стопанство е на много високо ниво и то непрекъснато се развива. Така че в скоро време ще бъдем свидетели на още по-добри технологии. Специално ние залагаме на нов продукт за автоматизация, който следващия година ще бъде наличен. Той е дори с готови рецепти, поливни норми за около 6-7 култури. Така че дори фермера може, ако реши да му се довери, въобще да не е пипа контролера, той сам ще си прави поливните цикли всеки ден и ще се съобразява с това колко вода трябва да достави. А Netafim продължава напред. Постоянно работи в посока надграждане на технологиите и дигитализиране на процесите. Липсата на кадри в земеделието не е само България се усеща, усеща се в цял свят. Обслужването на един фермер го обслужва все повече и повече площи, така че електрониката влиза в помощ на фермера много, много бързо. В нас са таблетите, телефоните, винаги са в нас, винаги може да видим какво се случва на полето, да коригираме нещо или да предприемем някаква реакция. При нас това нещо залегна преди около 15 години и се започна такава програма за масова дигитализация. Този продукт, който излезе тази година при нас, ще бъде тук следващата. Продуктът е специализиран контролер, който е на много високо ниво, с много лесно управление, с много лесен достъп, с всички функции в него и това, което го прави основно различно от останалите, е, че той има заложени около 9 култури в него, когато изберете културата, която, например, има царевицата им, избирате си царевица, слагате данните и след това той може цяла година, без да го докосвате и да му давате препоръки, днес по-малко, утре повече, да си коригира напояването и туренето. Израел е световен лидер в напояването, а най-развитият градинарски район на страната е пустинята Негев, която заема около 60% от територията на Израел. Как се постига това? Отговорът е внедряване на технологии. Netafim е пионер в капковото напояване. Това е първата фирма, която 65-та година въвежда капковото напояване в индустрията. От тогава до сега това е фирмата, която е еталон. Тя измисля и въвежда в експлоатация всички нововведения в тази област. В самата фирма работят около 300 агронома. Събира се информация от цял свят за всякакви култури, за всякакви проблеми. И всяко това нещо се отразява и при проектиране, и при следващите решения за взимане. Например, за типа на напояване, типа автоматизация.
Официален представител на Netafim за България е фирма Irisist EOD. Решения за напоителни системи може да намерите на сайта на компанията –